Тополо и фестивалът Аполония сякаш са се сраснали в едно. Сякаш древният ни морски град чака края на лятото с уханието на зрели смокини и с празниците на изкуствата, които го превръщат вече 36 години поред в средище на духа, в място за красиви преживявания и културни събития от всички жанрове и категории. Театрални представления, концерти на открито, камерни и джаз концерти, прожекции на българско кино, изложби и литературни вечери, детско творчество и какво ли още не. По традиция на Аполония гостуват български и чуждестранни изпълнители и състави от световна класа. Представят се и премиери и създадени специално за фестивала спектакли. С предчувствие и покана за отново прекрасни празници на изкуствата през 2020 година, гост в студиото на Анфас днес е директорът на фондация Аполония, госпожа Маргарита Димитрова. Добре дошли, госпожо Димитрова, при нас Анфас. Благодаря ви, добре заварили. Изключително ми е приятно, че имаме вече възможност да говорим и за фестивала, който ще се случи за 36-ти пореден път тази година, въпреки че е трудна година. Но преди да говорим конкретно за програмата, ми се иска да ви върна 36 години назад, на онази първа Аполония, когато още Созопол беше наистина малък град, както пееше Жоро Минчев. Как се роди фестивала? Как запазихте духа му, идеята, философията на този уникален фестивал? Ами, това беше събитие. Такова нещо нямаше в България в онези години. Все пак това е далечната 84-та година. Имаше няколко фестивала и вие ги знаете много добре. Това са Мартински музикални дни, разбира се, Варненско лято, големия фестивал във Варна. И още няколко... Софийски музикални седмици. Съдължително софийски. И това? И това беше всичко. И в един момент се появи нещо съвсем различно. Нещо съвсем ново. Защо? Защото тези фестивали, които изброихме, те бяха абсолютно с една единствена тема. Музика. Да. А тук стана нещо особено. Всички музи са в Аполония. Всички изкуства събрани на едно место. Спомням си, защото много години са минали, вече някои неща са изличени и от моето съзнание, но си спомням едно страхотно въодушевление, когато професор Димо Димов ни събра и каза, айде ще правим нещо, което е като Авиньон. Той тогава много обикаляше със своя квартет по Европа, по света. Беше видял много неща. Общо взето и ние всички така имахме големи интереси към такива събития, защото те са особени. И тогава това беше един много симпатичен екип. Павел Васев, Бог да го прости, Здравко Мавродиев, големия художник, въобще такива едни страхотни фигури. Асен Агов тогава се появи като журналист, моят съпруг, аз, и много ентусиазирано, колко Азарян ни беше подпрял от всякъде с идеи, с... Вдъхновения, да. Така че беше много емоционално. Много емоционално. И защо това в Созопол? Защо? Защото, за съжаление, тогава културния така елит на България се събираше в Созопол. Това беше града, в който хората отиваха на почивка. Макар и при много примитивни условия, имаше, разбира се. Имаше обаче такава атмосфера, наистина. Точно за това го казвам. Стария град, това, което споменахте преди малко за смокините, чистото ни море, огромните плажове, в които нямаше хора. Нямаше бетон. Съвсем различна атмосфера. Съвсем. И така, общо взето си спомням, и до ден днешен по-възрастните от мен дори казват, нямаше такъв град. Той сега е по-различен. Но, какво да правят хората, като отидат на море? Освен да ходят по ресторанти, а то тогава нямаше и ресторанти, ако трябва да бъдем точни. Имаше едно-две заведения и хората се храниха в къщите, в които бяха. Нямаше хотели. Съвсем младите хора не знаят какво не е могат било, да си представят за какво става дума. Съвсем различно. И така, какво да правим? Айде да правим нещо, което да е интересно за всички ни.
И така май се появи самата Аполония. С много ентусиазъм, с страхотно отношение и с много надежда, но тогава никой, никога не си е представил, че това нещо ще продължи. Толкова дълго? Толкова дълго. Наистина е много дълго. Никой не можеше да си го помисли дори. То беше ей така. Едно нещо, което се появи, блесна, обаче после се разви и задълбочи и стана все по и все по и все по. Празник. Наистина празник. Голям празник, да. Наистина. Всъщност така и първоначално то се казва празници на изкуствата. Да. И тогава ние бяхме първите, които сложихме това име. После вече фестивал, после вече хората свикнаха. А и сега само вече Аполония. Има, вече има толкова много фестивали, че празниците на изкуствата нека да се отличават нека, и по името нека, си. Защото сега фестивали има навсякъде. Различни. Какви ли не. Но така нашия като седи по един особен тежък начин. И продължава да е уникален в този смисъл, че събира всички изкуства. Ами мисля, че няма друг такъв фестивал в България. В България за навън нас има, говорим. Естествено. Но в България такъв с тези всичките събрани изкуства. Даже преди години в самото начало бяхме сложили и спорт. Така че и това го имаше. Макар, че то не е този вид изкуства, но така. Състезания имаше. Да, аз помня в началото или първата или втората година. Толкова много различни неща. Кой откри първата година фестивала? Първото издание? Ами първото издание, за мен, което е най-силното като спомен, беше Гюзелев. Концерта на Гюзелев и на Тео Мусев. Те излезеха тогава на амфитеатъра, който беше съвсем различен от това, което е в момента. Една голяма сцена, едни дървета и може би цветя имаше, даже и това не си спомням. 100 на 100 имало цветя. И тогава Гюзелев, който беше в страхотната си форма и пя Мусорски. Представяте ли си какво нещо? В Созопол Мусорски. Това беше невероятно. Никой не беше подготвен за една такава музика, разбира се, от публиката говоря, но толкова силно, толкова въздействащо беше, че ще го помня цял живот. А иначе тогава участваха много хора. И самото дуо Ангел Станков и Йосиф Радионов, които миналата година във връзка да, с юбилейната 35 точно годишнина. Точно 35 годишнина поканих отново, защото знаех, че тези хора, които могат, които са още във форма, трябва да бъдат показвани, защото те са знаци. Знаци за нас. За нас, да не говорим въобще за света. А и се старайте да поддържате като цяло такава линия на приемственост между поколенията участници във фестивала. Задължително. Да има такава жива памет и уважение към хората, които са участвали и са част от историята му. Ама знаете ли, в самото начало почнахме да търсим само известните имена, което е нормално. Ти трябва да наложиш те нещо. Те градат имиджа на формата. Именно, ти трябва да покажеш за какво става дума. А толкова и много известни имена имаше, че беше трудно да се изберат тези, които трябва да присъстват в програмата. И сега е трудно. То всеки път е трудно. Но истината... Имам такъв въпрос, как избирате след малко. Да, да, трудно. Но истината е, че тогава вадихме и много млади хора. А други идваха сами. Идваха сами, свириха по улиците на шапка. Това беше и много модерно тогава. Вече към 90-та година това си беше просто хит. Традиция, едва ли не. Да. Свирят навън, пеят навън. Актьори, сериозни, бяхме направили такъв уличен театър за първи път в държавата, който обикаляше на различни места в града. И на плажа, и по улиците, и пред старата поща, и къде ли още не. Изненадваше хората с четене на стихове. Невероятни неща. Превърна целия в един момент в различните ви и в църквата. И в... Разкажете тази година, тази ще църква... са по-малко, но църквата, аз помня един концерт на тогава беше Сузана Ерова, когато аз за първи път я слушах на Аполония Йода Сибрахимова в църквата. Еми... Няма да забравя. Ето и сега. Да, тогава с това име. Ами там в тази църква се станаха невероятни концерти. Да. И класически, и джазови концерти. Страхотна акустика. Толкова
Да, местните хора не знаят какво имат. Сега, тя в момента е една действаща църква, но тогава това беше едно божествено место. Така, защото тази акустика, за която и вие казвате, казват, че, не е има, че няма никъде в държавата. Не знам защо е станало конструктивно така. Конструктивно има в 100 на 100. Сградата. Говорят за някаква магия. Църква в Свищов, че има подобна с такава акустика. Не е толкова важно това. Мястото беше забележително. И там просто се случваха такива концерти. Има ги. Има ги някъде. Може би самите участници си ги пазят по някакви различни от сега средства, с които могат да гледат и да си спомнят какво е било, но бяха невероятни неща в тая църква. За съжаление, вече не може там да се продължи традицията. Прави това. И малко сме притеснени от зали, но това е Созопол. Тази година ще са по-малко и залите, и пространствата, и самите концерти, но ми се иска още да постоим в юбилейната 35-та година. Колко имахте миналата година? Над 70 различни събития. Те, в различните ние последните категории. Десетина години, те са над 70. Последните 10 години поне. Даже много това е огромна програма. Ужасно огромна, тежка програма. Това е на ден по 5-6 неща. Това не е нормално. Това наистина не е нормално. Защо? Защото публиката не може да види всичко. Тя гледа избирателно това, което харесва. Ама всеки си намира пък неговото. Точно това ще я да кажа и аз. Всеки намира това, което най-добре поема, най-добре се чувства. Дали ще бъде на театър, дали ще бъде на джазов концерт, или на изложбата, или на литературното четене. Но при толкова много събития, може би пък това е хубавото. Нека да има повече. Но казвам, че е луда работа, защото да се организира тежко е. И да се поддържа това ниво, никак не е просто. Никак. И въпроса за селекцията, за другата голяма трудност. При толкова много талантливи и нови дарования, музикални, литературни. Как избирате? Как ги селектирате? Ами как? С много ходене, с много слушане, с много четене, с съвети, което е също много важно. Един човек не може да знае всичко. Колкото и да си мисля, че съм видяла или съм прочела или съм усетила или съм чула. Има неща, които човек все пак изпуска и което си е съвсем нормално. Имам такива прекрасни приятели, които ми помагат в много неща и в литературата, и в киното. В музиката се оправям съвсем сама, няма проблем. В театъра мисля, че също се оправям сама. Но много хода, наистина много хода. Целогодишна е подготовката всъщност. Абсолютно. За тази селекция. Свършва фестивала и се започва подготовката за новия фестивал. И понеже... има и други неща. Договорени събития 2-3 години преди това, както става с тези музиканти, българи особено, защото ни държим точно на тази българска изява. Тоест, дали ще бъдат певци, дали ще бъдат художници, дали ще бъдат хора, които живеят и творят навън, да бъдат българи и да показват българското това, ни съвременно изкуство. Да, това, което е добре да бъде видяно и чуто тук при нас. Така че с някои певци оперни съм имала разговори 2-3 години напред. Нормално. Нормално. Както ще бъде прекрасният баритон Кирил Манолов, който ще открие концертната програма тази година. Ами това беше едно малко съвпадение на лошата година. Че той в момента е в България. И всички са в България, слава Богу. С отменени концерти. Което не е хубаво за тях, но пък за нас е радост, защото кога иначе? Те просто нямат... за съжаление, в тази ужасна година. И дано да приключва по-бързо този кошмар и този ужас, защото е много непочтено към нашата работа, към изкуството въобще. Толкова. Хората се затвориха. Да. Те нямат, артистите нямат изяви. Концертните зали полека-полека. Компромисно някак си да с ограниченията. Ужасно. Вчера имаше една много... За мен е тъжна снимка на откриването на Барселонската опера. Ужас. С залата пълна с цветя. Те не хубаво са размислили, че ще подарат на всеки, който ги слуша онлайн по едно цвете. Но в същото време и много
Много. Няма го живия човек, няма ги очите, няма го диханието, няма ги аплодисментите. Защото гледах някакъв матч, показваха пак, нали, с тези големи ограничения на публика, пускали записи. На скандираща публика. Ужасно! А това е просто подигравка. Плейбек се е. Ужасно! Да, точно! А. Това е просто толкова тъжно. Артиста има нужда точно от това. Да види диханието, очите и да чуе аплодисментите. Това е... смисъла. Емоцията на всеки един. Живото изкуство. И да се върнем към тази, въпреки че ненормална година, но все пак вече готова програма. Всъщност това е книжката, двете книжки на предишната и по-предишната година. Сега още е рано за ново издание. Но а прави можем... се. Прави се. Не се съмнявам. Да. Просто трябва още малко време. Но ето тук виждам лицето на Александрина Пендачанска, която отново ще блести. Как да ни разкажете? Може би да започнем все пак по категории. Хайде да ни представите литературните вечери. Сега аз ще започна и с литературата, но искам само да кажа няколко важни неща в началото. Жалонните, да. Да, това, че фестивала е съкратен наполовина. Аз бях направила програмата още януари-февруари. Тя беше почти да. Готова. Оставаше тук там нещичко малко да запълна. И това нещичко малко да запълна, всъщност бяха няколко театрални постановки, които трябваше да излезат, които са били през месец март. Блокирани. И си казах още малко, права и това, и тук сега да видим какво ще добавим. Но беше спокойно. Аз бях толкова уверена и така, както вирна ги си казах, ще се справим пак и изведнъж. Ужас. Какво ще правим сега? Как ще бъде? И тогава, с много, разбира се, дни минаха от момента, в който се обяви тази ужасна карантина, тогава си казах, аз трябва да го намаля. Не трябва да го отхвърляме, не трябва да се отлага една година. Да е нулева година, да. Това е ужасно. Още по-тъжно е да е нулева. Една година... Тя без друго не е нулева тази година. Във всяко едно отношение. Да. Не трябва да го допуснем това нещо. Да. И първото, което реших, да го намаля. И сега ще е 5 дни. И сега ще е само 5 дни с един предварително концерт, който ще бъде на самото откриване на 1 септември. Така че почваме на 1 септември и продължаваме до 6 септември включително. Като това, което винаги е имало в фестивалната програма, се запазва. Запазват се, да. Има литература, има музика и класическа и всякакви други рок, банди и поп изпълнители, които ще пеят. Разбира се, много литература. Българско кино. Българско кино. Една единствена изложба. И то защо да, е видях, така? Че е само една тази година. Защото всичко ще бъде на открито. Mm-hmm. Това е за мен решението. Ако до тогава всичко се запази в този вид, в който поне си го мисля аз, или се надяваме да, всички. Да, по-добре се надяваме. Не, се да. Кажа. Ние в нашата страница на фестивала пуснахме една снимка на едно младо момиче в началото, което беше с пожеланието «Стойте си вкъщи, за да се видим през септември». И тогава колко хора реагираха. Айде, стискаме палци, дано. Не може, когато хората питат какво става, и ние да седим и да мълчим и да не казваме нищо. Но така, запазих едно дълго мълчание. Естествено, в момента, в който излезе нашия нов знак, който е божествено красив. Новото лого, което направи нашия художник Светлин Белездров. Между другото, той е художникът, който прави в последните 20 години всички плакати. Цялата визия. Цялата визия на който фестивал. Което също е много важна част от имиджа на фестивал. И всеки път е толкова красива. Толкова изненадваща. А ето сега, това е като един остров. И аз това казвам, и това е острова на културата в момента. От всички страни. Много е красив наистина знакът ни. Та след като излезне знакът в нашата страница... И си казахте, връщане назад няма. Няма. Правим, обявяваме и така. Надявам се, първите дни на юли не можем да почнем и да продаваме билети. Но разказвам постепенно как ще бъде цялата конструкция тази година. Казах, че всичко е на открито. Класическите концерти и другите концерти ще бъдат в амфитеатъра. Амфитеатъра, да. Литературата ще бъде в галерията, в двора на галерията.
Даже в двора, дано да не вали дъжд. А, не. Забранили сме. Да. Няма да има дъжд. А пък театъра и киното, са ще бъдат в киното на града. Да. Старото кино на града, което се намира в... Той единствено всъщност, което се намира в старата част на Созопол. Там ще направим този театър, за който преди малко споменах, че тези постановки, последните, не излезнаха, но те при нас ще излезнат. Те ще бъдат нещо като предпремиерни представления. Защо го казвам така? Защото този театър няма да бъде онзи традиционен, който ние знаем и ходим ежедневно или по-камерни по-често. Са нещата, които сте избрали. Те, че са камерни. Също. Но актьорите само ще четат текста. Те не са излезнали още в София нещата. И аз, съкръщавайки откъде ли не, чисто финансово, рамката, си казах, не можем да правим тези неща, които сме правили. Но това ще бъдат едни прекрасни театрални четения. Нещата са почти готови. Значи, когато минат при нас, вече след 20 дена или там когато, те ще могат същите тези неща вече да бъдат да са на сцена. Видени в сцените на театрите. Театър 199. Има обаче един театрално-музикален спектакъл, нестандартен, който мисля, че е показван или ще бъде показан. То ще бъде нещо по-различно. Да. Това са стиховете на Димитър Воев. И млади актьори, ентусиазирани музиканти, т.е. актьори, които могат да свирят, които могат да пеят, ще направят по неговите стихове и по неговите песни едно такова музикално театрализирано представление. То, така смятам, че ще се хареса на всички, но другите пиеси от големите театри, столични, мисля, че Младежки са също... Театър имате. Младежки театър с една великолепна френска пиеса, която участват известни актьори, Мишо Белалов, Рашко Младенов, страхотен Майя Бабурска, т.е. едни сериозни актьори. След това имаме сатиричния театър с постановка на Лилия Баджиева, имаме постановка на 199 и постановка на театър Възраждане. Тоест аз точно тези пиеси, които не видях през месец март, сега са при нас в Созопол. Затова казвам, това е един абсолютно необичаен театър. Но защо помислих за такава форма? Защото при нас в литературата ние имаме една форма, която се казва театър на маса. Това е по същия начин актьори, които четат абсолютно непознати текстове, както ще бъде и сега. Тя е позабравена форма, но много любопитна всъщност. Не, ние винаги я имаме. Всяка година имаме тази форма. Защото то е различно. От една страна публиката се запознава с един автор, който не са чували, не са виждали пиесата, изобщо нищо не им говори, а в същото време попиват една култура. По същия начин ще бъде и сега. Малко по-раздвижено, защото малко или много тези актьори са играли, правили са някакви мизансцени. Е, сега ще видим. Дано да се хареса това, което ще бъде там. И това ще бъде в лятното кино. Не случайно почнах с театъра да разказвам, защото някои хора ще се изненадат и ще кажат какъв е този театър. Какъв е този театър? Какво е това нещо? Еми това е. В тази ужасна година, пандемна ли, как да я наречен, вече не знам, ние правим този театър. Ограничаваме се с всичко. И е чудесно, но че го да правите. Го има изкуството, разбира се. Плюс това са едни актьори, които са толкова любими на публиката. Режисьорите ще разкажат всичко предварително. Мисля, че ще бъде ясно. Една много успешна всъщност ще се окаже форма на общуване да с публиката. Всички говорят, че 2020 година е година на новото. Ами да, тя ни предизвиква да измислим, ето и вие по същия начин, толкова много иновации всъщност. Да, апропо, тази форма е много разпространена по света. Тя не е наша измишлятина, тя не е наше решение. Тя се тя прави. Е интересна, да. Тя се прави. Има театри, които само това правят. С много анализи, с много разговори за постановката, за автора, за режисьорското решение, за сценографското. Ние ще се ограничим от някои неща. Защото за да е за пак по-широк кръг именно. Публика, иначе другото е по-специализирана именно, публика. Именно. Но мисля, че ще бъде интересно.
имаш още мой корем, стига ми, че без му пак се прекръщаме. Киното. Какви киното, български филми? Панорама на българското кино. Нови, абсолютно нови филми. Ами, никой не ги е видял май още. Значи, преди малко разговарях с Адела Пеева и затова започвам с нея. Защото едни филми, които трябваше да бъдат показани на София Филм Фест, по стечение на обстоятелствата, се отложиха. И филма на Адела ще бъде, мисля, за премиерен при нас. За, и, това ще бъде, и това ще бъде филм посветен, документален филм, посветен на семейство Пискови. Едни много истински българи, едни истински творци, чиято съдба никак, ама никак не е била лека. Но понеже Адела е такъв майстор, точно няма, в... Да. Няма равна тя в това пипане на душата. Тънкия разказ документален, да. Мисля, че ще бъде прекрасно. Това е документалния филм. Документалния филм. Но има и пълнометражни. Втория филм на успешната режисьорка. Вие ще ни ги разкажете сега. Да, а това е Сестрата. Сестрата на Цорковска. Всъщност, мисля, че и този филм ще бъде показан на София Филм Фест. Той беше показан на фестивали, взе много да, награди. Взе много награди, взе много награди. Но мисля, че и той е включен в програмата, но не знам дали сега в тази летната или в есенната. София Филм Фест може би ще успее да го покажа преди това. Да, това имах предвид. Да. Това имах предвид. Той... Сега са го включили отново. Да, аз мисля, че това е също един сериозен филм, който много ще покажа. Много интересно заглавие, да. Да, и съдбата на героините също така е много интересна. Много премиерни неща ще стават. Ама ако... това е традиция за Аполония, да, освен това, да има премиери. А пък ако вземем и Сляпата Вайша, което ние хубаво, не сме го представили. Ако може и Сляпата Вайша. И физика Вайша на тъгата, който мина в София. Но се надявам, че и това ще бъде включено в програмата. А днеска, точно преди да дойда при вас, Тео Ушев ми писа, че и той ще дойде. Ще бъде в България. Чудесно. Той ми обещал, като дойде в България да гостува и в Анфас. Септември. Чудесно. Септември. Да ще, знаете, ще дойдем на Аполония. Да ще, знаете, че ще бъде ще тук. Ще го намерим. Да. Браво. Така че и тези филми, ако включим, мисля, че ще стане една прекрасна, прекрасна кинопанорама. На българското кино. А и прекрасни автори, не само млади, като Георги Господинов и новата книга на Стефан Вълдобрев, който не е като писател известен, но също ще си представи. Тази книга Стефан я пише, знаете ли от кога? От 3 години. Ама да, понеже е много ангажиран. Изключително. Ема пише, да. Пише и книга в смисъл. Но е направи, това ще бъде на 6 септември животи. За Георги Господинов мисля, че ще бъде неговата първа премиера официално. Защото той ще дойде на края на този месец
И мисля, че няма да има други представяния. Но няма значение. Така или иначе, Георги си е Георги. Чакаме го. Знаем, че ще бъде при нас. Ще стане страхотен разговор. След което... Светлю Желев също има. Светлю Желев, да. От младите, защото сега ще споменем и доайените и... Доени ли са вече? Не, другата част от имената, които не сме споменали. Асен Агов е вече. Да. Искате ли да ви кажа, че Асен Агов аз го споменах, нали, го споменахме малко, като да. Част от проходниците на фестивала. Да. Ами аз като му се обадих, той каза, ти знаеш, че от кога не съм идвал в Созопол. Ами викам, айде, Асен, идвай. Ето, тако за този мост между годините и участниците. Страхотно. За което говорихме. Асен Агов ще си представи книгата. Да. Ани Илков. Ани Илков. Тя прекрасни стихове, които ще на издателство, да, които ще чуем. След това е Георги Лозанов. Абсолютна премиера. Отново, мисля, че... Да. Хубави са имената, които сме включили в много. Литературната ни програма. Много, и те правят такъв мост между поколенията мост на ярките интелектуални присъствия в нашия живот. Ами знаете ли какво става? След като мине представенето, се нарежда една опашка от хора, които искат автографи. И почват да си говорят с тях. И почват да си говорят и става един безкрайен празник. Разбира се, какво по-хубаво от това? Какво по-хубаво от това? От това има нужда твореца. От тези разговори, от тези усещания. Публиката, Маргарита, тези хора, които неизменно година след година идват, купуват си билети. Миналата година имаше даже такъв, как се казваше? Златен билет. И сега ще има чудесно, това е хубаво да го кажем. Тези хора вече са си отгледали децата, сигурно идват с децата си. Да, идват и с внуците си. Изнуците си, както казваме. Да, това е съвсем нормално. Ама говори много за нивото и за връзката на празниците на изкуствата с точно хората, за които. В момента, в който обявихме, че ще правим фестивал, този стационарен телефон, който имаме в офиса, да. Като почна да звъни, иначе мълчи, а сега като започна да звъчи. Кога започвате? Къде е програмата? Откъде да си купим билети? Пуснахте ли ги? Ма госпожо, вие знаете ли? Аз съм си запазил вече хотела. Датите и хотела, да. Кажете! Толкова емоции има в това. От чужбина се обаждат българи. Дано да могат да дойдат. Защото ние отглеждаме една страхотна публика. Mm-hmm. Години вече. Това са толкова много българи, които работят навън. И те идват специално за фестивал, за да могат да видят събитията. Тези събития, които просто са ги пропуснали, защото не са били в България. Или пък премиерите на тези, които именно, ще се случат, докато пак ги няма. По същия Чудесно. Начин идват страшно много чужденци, защото знаят, че освен море, слънце, плаж, има нещо, което могат да видят. И това всъщност е една от много сериозните наши задачи и нашата роля. Точно за този културен туризъм, който всеки път, когато имам разговор, казвам, това е най-важното нещо. Да. За какъв туризъм говорим в момента? За какво точно говорим? За пясък? За шезлонги? За чадъри? Това ли е туризма? Ти ако не отидеш на едно место, където да попиеш от една друга среда, естетска среда, културна среда, ами то това е. Това е туризма. Но който го разбрал, разбрал. Та, има такива чужденци, които идват от цял свят буквално. Ние имаме вече такива групички хора, ама абсолютно на които си казваме добър ден, как сте? До такава степен. Защото знаят, че там стават страхотните работи. Даже знаете ли от хотелите, онзи ден се обадих да видя какво става, кога ще отварят. И тя, директорката на хотела ми каза, ми те питат дали ще има Аполония, да знаят дали да си ангажират местата. Да, така е. Това е много хубаво. В края на лятото Созопол, Аполония, така е. Така е. Община Созопол би трябвало много да помага и да подкрепя всъщност фондацията. Да, помага общината. Ако можеше да помогне с нещо друго, аз това от години го говоря, ако бяха построили една концертна зала,
ако имаше един хубав салон, в който да влизат хора. Поне един нов салон да има. Поне едно. Всъщност това е ако много проблем. Ако бяха направили амфитеатъра по някакъв по-модерен, по-красив вид, съвсем друго щеше да бъде. Но това е. За съжаление. Но това ми е... Ще се пожелаем, ето сега. Да, да, желаем. Всеки ден си желаем разни работи. Но става дума, че ако тези работи бяха направени, знаете ли колко щяхме да бъдем сега? Полета щеше да е... Съвсем друг. Съвсем друг. Ограничават ви липсата много, на пространство много. И адекватна зала. А да не говорим, че ето тези ограничения тази година с 50%, които могат да присъстват в тези зали, това е също страшно ограничение. Може би трябва да помислите за някакъв вид лед екран и нещо, което да даде възможност на хора, които не могат да присъстват. Може и такова да направя. Аз мисля и за други варианти, но постепенно. Едно по едно. Най-вече подпомага всъщност фондация Полония като финансиране, като сериозна помощ. Няма да говорим за тази година, нали? Нека да не е за тази година, за предишните 35. През годините сме имали страшно много хора, които са ни помагали, чисто финансово. Затова това е темата. Финансовия момент е спонсори. Най-страшен. Да. Това са спонсори, това са фирми. Частни всъщност са спонсори. Аз имам предвид да започнем от Министерство на културата, примерно. Министерство на културата миналата година нещо направи. Изключително много ни помогнаха. Аз го казах просто. Да, миналата тогава година. Беше наистина едно много сериозно помагане.
защото преди това не е било. Поне към нас не е било. Но миналата година бил Банов, който дойде даже. Той даже е присъствал, да. Да, така че... За тази няма да говорим. Не, за тази година обещаха. Пак ще помогнат. Добре. Ами всички сме наясно колко е тежка тази година и колко по-тежка ще бъде. За съжаление всички други спонсори ги няма. Това е много страшно. Това е много страшно. През годините сме имали банка задължително, някакъв много голям така финансово ярък частен спонсор. Имаше винопроизводители, имаш хубави има. Събития. Не, сега с пак чаша, ще има нещо. Пак ще има това. Но то, но не, то не помага, то не в тази степен, да, която е нужна. Все пак фестивалът е скъп. Просто е скъп. За всеки един, който дойде в Созопол, трябва да има хубав хотел. Усещане, да. Трябва да има прекрасно как да дойде до нас кола. Има много големи много разходи. Неща, да. Изключително големи разходи. В един град, който не пътуват хората, за да отидат на фестивала, е друго. Но тук е така. Така че, за съжаление. Но, затова е намалено всичко. Затова, ето, разказах ви преди малко за театъра. Но пък много качествени неща, много хубави, също много ярки имена в класическата музика. Не ми се иска да пропуснем и останалите. Кирил Манолов споменахме, че открива да, с концерт първата да. Вечер. Ама знаете ли от кога го познавам този човек? Не лично. Аз го следя. И съм ходила в консерваторията още докато беше студент да го слушам. Омаен. Страхотен певец. Страхотен. И да, дойде време, понеже са тук всички милите те, колко ангажимента им. А той в момента им... му пропадна абсолютно, абсолютно в Равена, трябваше много с нов проект да бъде в момента. Да. Нищо. Нищо, да. Да сме живи и здрави и това ще го преодолеем. Абсолютно. Другата ни много голяма звезда оперна, Орлин Анастасов. Който ще направи майсторски който клас. Който прави майсторски клас. Всъщност, аз пък него... Не само, че го следа, колко пъти съм го канила. Той никога не е можел да присъства, защото... Програмите са ами, много... те са световни. Те са световни звезди, наистина. Така е. А да не говорим, че той лично от толкова млад е започнал да пее. И сега много му е интересна тази преподавателска дейност. Аз даже бях учудена, защото... той има още много какво да даде. А той се започнал и с режисура да се занимава. Тоест, всички страни на това божествено изкуство, наречено опера, явно се опитва да обхване. Което е прекрасно. Прекрасно. И ще направи концерт с той ще хората, има майсторски клас, който ще започне на 31 август и ще продължи до 4 септември. Ако ви кажа, че има 20-тина вече записани. Записали се за майсторския клас. И то, откъде ли не? От Русия, от Грузия, Охо. От Испания, от Италия. Само дано всичко да бъде наред. Това казвам. Да могат да кацнат от тези държави. Една прекрасна цигуларка, наша приятелка. Красавица. Красавица, да. Зорница Иларионова. Заедно с не по-малко талантливия и красив, красив Георги Черкин. И какво ли не, Черкин, да. Ще имат концерт на 5-ти. И забравихме само да споменем. Те за първи път ще свират заедно, между другото. Да, да, Зорница, да. Разбрах, да, че сега това да. Ще има дебют на дебют, дуета им. Ами то при нас такива дебюти така, винаги вие събирате. Има. Да. Събираме разни... прекрасни музиканти заедно. Ами да, другото трио Арденца, които ето ох, тази ето, година да. Имат възможността и те да бъдат при нас. И така, те са че... се по чужбина много... и трудно и се събират тримата. Много, да. Обаче трио ето Арденца. Сега ще бъдат при нас. И една и финала, да. Който е с Александрина Пендачанска и Людмила Ангелов. Много мислих. Много мислих прекрасни за този артисти. Концерт, защото знаех, че Александрина ще замине в края на август. Но и тя няма, за съжаление, такива твърди ангажименти. Просто всичко горките. Тя ще пее Макбет във Варна по-късно. Тя ще пее сега. По-рано с август. Кирил. С Кирил ще пеят Макбет да. Във Варна. Мисълта ми е, на 10-12 те също са свободни да. В момент. И си казах, о,
Това е шанса за нас като публика. Страшен шанс. И за вас като организатори на фестивал. Апропо, откривам с нещо, което държа да подчертая, че е също странно. Музиката на Живко Петров, това е всъщност концерта. Това е вечерния, късния концерт, защото откриването. Откриването е на първи, да. Е на първи с Живко. Живко Петров и... Значи той има едно прекрасно трио JP3, които са прекрасни музиканти всички, но има и една изненада. Специалният гост на този концерт ще бъде Людмил Ангелов, който ще свири музиката на Живко Петров. Чудесно. Страхотно. Той ще свири няколко от последния му диск произведения, които Живко е написал. Самия Людмил така се зарадва. Естествено, как? Ще свира. Ще го направим този концерт. А на всички толкова им се свири, им се излиза на сцена и пред публика, че просто... Това е верно. Ще има и гостенки в този концерт. Негови на Живко певици, които ще пеят, така че ще бъде една прекрасна вечер. Един бутиков, много елегантен концерт. Това са концертите, които ще бъдат в по-късния часови пояс, нали? 9, така класиката е от 19 часа. Или от 18, от 19. И това е пак на амфитеатъра. На амфитеатъра, за да е на открито, след което от 9 вечерта започват поредицата всяка вечер и други много интересни изпълнители, любимци. Любимци, да. Много ми беше мъчно, когато трябваше да съкрата програмата. Много ми беше мъчно, защото трябваше някой да отпадне. Сърцето ме болеше. Просто някои хора трябваше да не могат да присъстват при нас. Много ми беше мъчно. И така се получи, за съжаление. Така че имаме концерт на графа, на Ицо Хазарта. Ицо Хазарта, на Полония. Любо Киров. И на финала е самата фондация тази година, да, с трима гости, допълнително към състава. Така че ще бъде и хубав концерт този заключителен. Но да не пропуснем... Марио Скуркински на 50. Марио тази година, цялата година, да, празнува своя юбилей. Да. Ще го празнува и... Ще го празнува и при нас. За което се радвам. Защото пак Марио всъщност беше още тъмън завършил академията. Когато започна със своите моноспектакли. И неговия любим учител Коко Азарян ми каза: вземи това момче, ти ще видиш, то ще направи кариера. То ще направи собствена кариера, различна. И когато отида да го гледам в Дамата с кученцето, си казах: Боже, какво става? Какъв е този човек? Да. Какво е това чудо? Измаземно. Абсолютно. Да. Такова беше впечатлението. Обаятелен, интересен, артистичен, просто много, много впечатляващ. И така, всяка година, когато той има моноспектакли, той е при нас. Стефан Вълдобрев също е отгледан от фестивала. Ама те всички са отгледани там, защото тази атмосфера созополска, това настроение, което се получава, то е по-различно от където и да било. В никой друг град го няма това. Морето и изкуството. Ето морето, това е. Събраното на едно место. Море, изкуство, хора отдадени на това изкуство. Е, какво по-хубаво? Какво по-хубаво? Бяха много млади, когато започваха. А вие се очудихте, като ви казвам, доаените. Ми да, те пораснали са вече, децата се превръщат в доаени постепенно. Така е. Какво ви топли най-много душата? С какво се гордеете най-много, поглеждайки тази 36 годишна своя рожба, Полония? Ами, гордея се единствено с това, че не се изплаших от тази пандемия. Не се изплаших и си казах: изкуството трябва да продължи. Просто трябва да продължи. Не можем да се затворим. Не можем да склоним глави. И дано нещата наистина да се задържат в такъв някакъв вид. Да няма тревога, да няма страх в публиката, защото ние сме зависими от нея. Малко или много. Разбира се. Друго е, когато е претъпка на залата, друго е, когато са 50%, но още по-страшно щеше да бъде, ако го нямаше това.
Но убедена съм, че ще преодолеем страховете си и ще живеем с това, което можем и което обичаме. Аз съм убедена, че ще бъде така. Много благодаря за това, че гостувахте при нас. За това, че бяхме сред първите, които обявиха дългочаканата програма за Аполония 2020. На добър час, мила Марки. Благодаря много. И Господ да е с нас, с фестивала, да има здраве и времето също. И да няма никакви страшни случаи в света въобще. На добър час на Аполония. Благодаря.